Здравейте! Днеска да си поговорим малко за покривните градини, настъпили като нещо модерно от Запада или от Америка. Ние българите не сме от вчера и много отдавна сме го открили този спорт. Ето, показвам ви един блок, построен 1972 година. Това са към 35 години. И още тогава са измислили покривната градина. Да, не отгоре на покрива, долу. Защото са направили гаражи подземни и върху тях са решили да направят градинка. Друг е въпросът как се е поддържало после това и на какво е заприличало, но ние тук ще облагородим един такъв терен. Спазени са всичките неща, както са по учебника, преведен от Германия. Има си воронката, има си го отдушника, има си го дренажния слой и отгоре торфен, и ние сега слагаме малко хумустен да го обогатим. Съответно ще направим същото с някои подобрения. Пак ще си наредиме дренажа, отгоре хумусния слой, ще заравниме, ще вкараме поливна система. Вече са изкопани каналите, зарити, навсякъде в момента стърчат едни мърквичета, където ще бъдат монтирани разпръсквачи, които са с програматор вътре от общото мазе да се включват и изключват когато трябва. След това по проект на ландшафтен архитект ще бъдат засадени растенията по възможно най-хармоничния начин. Почвеният слой, виждате, тук е най-високата част и към 30-40 см, но по краищата, понеже отдолу е с наклони, достига и до 20 см. Най-подходящата растителност, която се ползва, е различни хвойни, котонеастър, без него не може, ерика. И тук там по краищата ще ползваме някое по-голямо храстче, което да има и повече разновидности.